Здравейте, господин Гайтанджиев. Здравейте, Калина. Да, Калина. Много, много благодарим, че сте тук с нас в този прекрасен ден. а, може ли да се представите, да кажете нещо за себе си? Казвам се Калин Гейтанджиев. По образование съм психолог и психотерапевт. Работя като психотерапевт в частната си практика. Музикант съм. Свиря в различни рок формации. 10 години съм работил в затвора като психолог. Това е интересна част от моята биография. И съм баща на 4 деца. Това е вашето нещо. Това е начина, по който обичам да се представям. Харесвам и да го казвам. И като върна поглед назад е част от моят житейски път, който ми е дал някакъв опит. Всъщност днес сме се събрали за една специфична тема, свързана с тревожността. Това е във вашата сфера, една от вашите сфери. И не само при младите, но и като цяло при хората. Какво означава тревожността? Какво означава психичното здраве? Как повлиява тревожността, така наречена? Това е дума, възприета по-скоро от чуждестранни психолози и хора, които са ги изследвали тези неща, но как можем ли да зададем някаква рамка на нашия разговор, с която хората да се ориентират? Какво е тревожност? Какво е здравето, психическото? Тревожността в контекста на психическото здраве може да се опише с термините, с които се описват тревожните разстройства, exciting symptoms или така наречените генерализирани тревожни разстройства. Но в по-широкия контекст тревожността е част от начина, по който функционираме. Ние като човешки вид, биологичен Homo sapiens, имаме нужда от тревожността, защото тя има своята функция. А ако не изпитваме тревожност, няма да сме в състоянието на щрек, което ни помага да действаме. Когато става въпрос за психично здраве, обаче, трябва да знаем докъде състоянието тревожност ни помага да се справяме или да оцеляваме и докъде започва да ни пречи. Когато говорим за тревожност вече в контекста на психотерапията, психотерапевта, който работи с клиент с оплаквания от тревожност, се фокусира към това докъде тревожността пречи. Докъде е нормална, докъде пречи. И трябва да се знае, че тя може да стигне до някакви свръхнорми, които изцяло променят начина на живота на човек. Тоест, тя, освен че става водещо състояние, стига до пикови форми, които променят изцяло начина, по който функционираме. Именно тази част от понятието тревожност се счита за заболяване. Да. Тоест, човек спира да бъде продуктивен, не може да се съсредоточи, не може да продължи нормално своето ежедневие. Един вид. На чисто симптоматично ниво, в какво се изразява симптома на едно генерализирано тревожно разстройство, има няколко основни параметра. Едното е това, което казахте, как се отраждава на жизнените ни показатели. Почваме да губим умението да бъдем концентрирани, отразява се на съня ни, взема голяма част от същността ни, ние не функционираме по друг начин, освен да сме тревожни вече в засилените форми. В практиката ми на случаи, които хора с генерализирано тревожно разстройство започват да правят собствен филм. Имат натрапвили мисли, в който примерно ги блъска кола на улицата. Знаят, че не е реално, но си го представят и го виждат в картини. Това е един крайен симптом. Другия крайен симптом е могат да си създават спомени. Натраплива мисъл за спомен за нещо тежко, което са преживели, което не са преживели, но имат спомен за него. Това са крайните форми. Това е симптоматичната картина на тревожността, която вече се е превърнала в разстройство на здравето, т.е. когато е болест. Тоест, самосъздадена травма, един вид. Не точно травма, но самосъздадена невъзможност да се функционира в пълнота. Представете си го като две крайности. Едното е умението да се радваме на живота, което е базисно. Това включва и способността да преодоляваме различни негативни неща, които не се случват. Другото обаче умение, обратното да не можем да се радваме на живота, всъщност е всичко
това нещо, плюс още неща. Тревожността заема основно място в него. Аз съм тревожен. Ако го разглеждаме като форми на страх, формите на страх са уплах. Нещо ме притесни, уплаши. След това има като форма на страх страхувам се. След това има изпадане в паническо състояние, в което е точно този механизъм бий се или бягай. Има паническо състояние, което пък е характерно за паническите атаки. Паниката идва изведнъж, тя е като удар на гръмотевица посред бял ден. Тук тревожността може да си я представите като постоянен фонов шум, който звучи някъде около нас и ние не можем да излезем от него. Имаме непрекъснатото усещане, че нещо страшно ще се случи с нас или с наш близък. Да. Че ще се случи нещо, което много ще се отрази на нас, на нашите близки. Това е тревожността. Тя е един фон. Аз съм музикант и мога да го пиша като фонов шум. Непрекъснато нещо от сутринта до вечерта и по време на сънение, който ако сме с такъв тип тревожност е много накъсан, ние седим и нещо ни гложди, смущава, притеснява, тормози. Да. И можем ли да кажем, че тревожността в културен план се акумулира с времето? Дали може да се предаде от родител на дете? Дали можем да го кажем, че чисто в различните култури, различните етноси имат различни нива на тревожност? Много ви благодаря за този въпрос. Той е много близък до терапевтичната парадигма, в която аз работя. Аз съм системен терапевт. Всъщност, може да разглеждате дори в исторически план. Точно така. Тя може да бъде разглеждана като болест на съвременната цивилизация. Има някакви парадокси, които трябва да се обследват. Това става, когато правим по-голям фокус. Всъщност, ние в момента живеем в двата щастливи милиарда, които живеят добре. Парадоксът е, че психологичните състояния и болестите, които касаят душата, се развиват точно тук. Човечеството е живяло в много по-страшни времена. Целият ход на човечеството, ако погледнете назад в исторически план, е изпълнен с войни, в които са загивали милиони хора, с болести, от които са загивали милиони хора. Животът е бил много по-кратък. И би трябвало тогава в исторически план тревожността като състояние да бъде много по-голяма. Обаче парадоксът е, че тя се появява на този етап на развитието на цивилизацията, което има системно обяснение защо се случва това нещо. Всъщност, до съвсем скоро време преди индустрията, преди машината да навлезе в живота ни. Горе-долу 19 век. Горе-долу точно тогава започва в Англия индустриалната революция, която навлиза парата. Хората са живяли в общности, в които влиза семейството, което винаги е било разширено. Живееш с майка си, баща си, много братя, сестри, баби, дядовци. Отделно от това си част от по-голям социум. И въпреки, че са вървували болести, че се е умирало и че това е. Моята баба е живяла в такова време. Тя е имала 8 брати и сестри, като майка е раждала 16 пъти, всяко второ дете е умирало. И това е много страшно и това днес не можем да си го признаем. И тогава е било много тъжно, обаче за тези хора тревожността като понятие не е била позната. Има ли са по-големи проблеми? Не. Един вид? Не. Живяли са в общност и общността и едни други умения, за които ще говоря по-късно, всъщност са имали способността да редуцират тези състояния. Когато аз не съм сам и до мен има човек, който ми помага да премина през тежестта на това, което се случва вътре с мен, аз много по-бързо и успешно се справям с него. Не се страхувам, т.е. страхувам се, но не позволявам на страхът да ми пречи до такава степен, защото съм част от нещо общо, което има способността да ме утеши, когато съм тъжен, да ме успокои, когато съм гневен и да направи така, че да не се страхувам толкова. И това е ролята на общността. Постепенно излизаме от този социален балон и в момента живеем в нуклеарни семейства. Моето семейство от мен, съпругата ми и двете ми малки деца, големите вече, двете, които имам, живеят самостоятелно. И това нещо, обаче, е трудният модел, по който всичко, което се свързва вътре в мен, в съпругата ми, в децата, се разходва, се преработва. И всъщност парадоксалното е, колкото повече се повишава качеството ни на живот,
толкова повече психиатричните картини или психичните състояния стават все по-чести спътници в живота ни. Депресията всъщност и тя е болест на съвременната цивилизация. Тревожността, афективните разстройства, всички те следват този модел в историческия контекст. Се срещат много рядко, но в съвремието обуславят ежедневието ни. Другият въпрос беше, който задавате, доколко е свързана с семействата ни. Да. В практиката ми, хората с тревожни разстройства, с които работя, в 80% са момичета или млади жени. При мъжете е по-скоро да направят клинична картина, която е свързана с гнева. И 90% от тези момичета или млади жени имат майки, които също са носителки на симптома на тревожността. Когато отправим в кода на работата поглед по-назад, всъщност се установява, че има баба. И обикновено е по майчина линия, която е носител на тревожността. И естественият въпрос е това дали не се предава генетично. Отговорът е не. Социално обусловено е всъщност. И трите поколения следват един общ модел, в който основното е, че няма ресурс тази тревожност да се преведе човека през нея. Аз не мога да мина сам, ако нямам човек до мен. Страхувам се по-малко, когато сме двама. По-спокоен съм, когато до мен има значим възрастен, който ме учи да бъда спокоен, който ме учи да се страхувам по-малко. Има една приказка, която използвам в практиката си. Съм е чел като малък. И в нея два различни биологични вида, които по дефолт са от различни биологични групи и се мразят, кучето и котката, по времето на една грамотевична буря се засекне на един покрив. И кучето попитало котката: какво правиш тук? Котката казала: страхувам се. Тогава кучето казало: аз ще остана с теб, за да се страхуваме двамата. Когато минала бурята, установили, че се страхуват по-малко, защото са двамата. Което е много интересно да се обследва. А ако не е имало буря, най-вероятно кучето ще да изяде котката. Кое е другото? Това е като въпрос към теб. Кое е другото, което им е помогнало да минат през страха от бурята? Можеш ли да го кажеш ти? Освен това, че са заедно. Да. Че усещат една и съща емоция, че имат пример. То е така. Това трудно стига от този извод, че същественото е, че са споделили страха си. Това е най-важното в случая. И двамата са имали ресурс да кажат: аз се страхувам. Изпитвам страх. Да си го признаят? Да си го признаят, да го вербализират, да си го кажат. Обикновено в комуникацията дете-родител, родителя му е заложено да поема и да казва: не се страхувай, миличко, то ще мине. В същото време и той е тревожен. И това нещо, което не е искрено, се хваща от детето. Да, ще мине, мамо, но ти самата си тревожна, а искаш от мен да не се страхува. Тоест този тип примера, който получаваме. Даже бих дала конкретен пример. Малките деца падат. Като мънички. Играе си на площадката, пада и примерно си отрасква коляното, ръчичката. Първото нещо, което то прави, е да погледне родителя си. Как той ще реагира. Дали веднага ще отиде и ще каже: о, миличко, добре ли си, всичко наред ли е, да започне да се притеснява и да внася паника. Тогава детето започва да плаче, да се страхува. Но ако родителя реагира спокойно, загрижено, но спокойно, детето също е спокойно. Аз ви поздравявам, вие всъщност сте готова за втори курс по психология в Нов български университет. Там се изучават системните връзки. Имам много богат житейски опит покрай децата си, да. И понеже жена ми е ангажирана, тя работи като адвокат, аз трябваше да гледам в градинките, докато растях. И там е една много интересна случка. Бях се притеснил за едно от моите, което направи точно това. Падна. И аз се затичах и падна и една майка. Това беше парадоксално, защото е майка: господине, ако не пада, как ще се научи да става?
което много стигна до мен. И започнах да следя тревожността на децата ми, които отиват на градина. Оказва се, че когато ги води майка им, децата много плачат. Когато ги водя аз, те не плачат. Майка им е човек, който работи много напрегната професия, има способността да се мобилизира. Но въпреки нейната мобилизация, понеже знае, че децата ни плачат, тя е тревожна. Да. Но скрито тревожна. Хайде сега, спокойно, няма нищо страшно. И детето го хваща това нещо и понеже вижда, че майка му е тревожна, то се опитва да имитира, бидейки тревожно. Да. И плаче. И това е начин, по който малките деца ни съдействат. И е нормално да е такъв, но когато това нещо стане постоянно, прави се системно, детето расте с тази тревожност и той я попива и тя вече започва да взема едно огромно място в живота му, което му пречи. Когато аз водех децата си на градина, понеже аз се радвам, когато оставя децата си на градина, защото имам много свободно време. Всъщност на мен децата ми, докато са на градина, въобще не ми липсват. Все пак съм мъж и баща. И съм много по-спокоен от майка им и децата много бързо спираха да плачат от първото до последното. Да. Което на мен ми изигра много лоша шега, защото трябваше само аз да ги вода на градина и само аз да се да стяга в градинките. И въвеждах някакви ритуали. Примерно вода едно от децата на градина и знам, че ще почне да се безпокои. Към края сега да покажа как се пали лампата. Това не е отвличане на вниманието. Ако е майка му, как да му прави? Хайде да пални лампата сега, моето дете. Примерно, айде как се пали лампата, отвлича вниманието, но го зареждам с моето спокойствие. И така по пътя имахме ритуали. Палехме лампата, то викаше асансьора, една рутина се въвежда и тревожността на детето спада. И то вместо да плаче една година, отивайки на градина, то период на адаптация, благодарение на успокояването от моя страна, минаваше за 3-4 месеца. Да говорим за тревожността в малкият социален балон в семейството. И наистина, когато се обследва тревожността на клиент, който идва с заявка, аз съм с тревожно разстройство, тя се прави от психиатър. Трябва да имате и някаква психологична култура, да знаете. Да. Тогава терапевта, не психолога, забележете, психотерапевта я обследва в контекста на фамилната динамика. Тревожен сте като кой? И е важно майка да се си, знае, като баща си, като баба си. И е важно да се знае, защото въпреки, че е тревожно като някой, дори този някой на здраве Благодаря ви. е имал ресурс да се справи с тревожността. Да. И самите виждате как в хода на интервюто не отговаряме на въпроса, що е то тревожност, има ли почва у нас, а гледаме от различни гледни точки. Разглеждаме в исторически контекст. Разглеждаме в биологично детерминирания контекст, т.е. как ни пречи на телесно ниво. Споменаваме го и това. Да. Разглеждаме като функция. Тя има своето място, тя има своята роля и не можем без нея. Разглеждаме в контекста на малкия социален балон. Това е подходът, който помага. Това е интервенцията, която се прави. Когато се работи с човек с тревожност, се прави точно това. И се използва един инструмент, който е невероятно качество. Аз в моята практика много се осланям на него. Това е нашето въображение. Всеки един човек има този потенциал. Дори тези, които казват аз нямам въображение, са го завили някъде отдавна много надълбоко, но той стои там. Когато ангажираш човек, клиент, в моята практика, да включи въображението си, трябва да знаеш как да го накараш да го пусне това въображение, всъщност той сам започва да се лекува. И на мен това ми харесва. Този подход, човек сам да намери изход от ситуацията, за да бъде трайно все пак това. Защото, пример, от това, което разбирам, всъщност човек се страхува от това, което не знае. Това, което не е преживял, от неизвестното, неизвестния край, развръзка на дадена ситуация, го притеснява. Дали ще е защото самия той е притеснен от своята реакция, от реакцията на човека срещу него, или от някакви обстоятелства, които са извън контрола, на неговия контрол. Всъщност, в този смисъл,
вие му помагате да преживее това, което се случва и той сам да намери начина, по който да излезе от тази ситуация, за да не повтаря това. Един от първите супергерои е барон Мюнхаузен. Чели ли сте за него? Чела съм за него. Да, барон Мюнхаузен има способността, той е патологичен лъжец, но в една от историите, които разказва как се измъкна от едно блато, дърпайки се сам за опашката. Това е неговата суперсила. И той си помага сам. А ролята на психотерапевта е точно това, което вие казвате. Да отвори пред клиента потенциала, който той има в него, за да си помогне сам, връщайки му отговорността за собственото състояние. Да. Защото вашата тревожност е ваша лична работа. Да, тя не е стигнала сама до вас, някой друг ви е облъчил с нея, но тя пречи конкретно на вас и индиректно на другите хора около вас. Така че вие сами трябва да се справите. Терапевтът дава нещо като карта, която клиента следва. Да. Алгоритъм, по който да се справи с ситуацията. Точно така, но не решава проблемите на клиента. Да. И крайна сметка клиента е отговорен. Сам пред себе си. Защото е негов живот. Все пак не може човек да цял живот да му бъдат валидизирани чувствата, да му бъде повтаряно, че да, той мисли правилно, нормално е да се притеснява, но всъщност той никога да не излиза от този порочен цикъл на безпомощност. Точно така, обаче сега има нещо друго, което всъщност е много интересен капан. Пак в системния подход в психотерапията се търси функцията на тревожността от клиента към системата. Трябва да се има предвид, че обществата, общностите ценят тревожния. Той има много голяма роля. Постовият в едно военно подразделение будува, пази останалите и трябва да е на щрек. Да. Седи с автомата и ги пази, той трябва да бъде тревожен, защото когато е тревожен, сетивата му са изострени, той чува в тъмното, оглежда се и пази останалите от нападение. И така в една семейна система, всъщност тревожният е ценен, защото той по принцип би трябвало да гарантира оцеляването и на групата, на хората. Групата. Те да му се доверят. И той да може да ги предпази, бидейки тревожен, защото състоянието на щрек е този теншън, с който ние улавяме опасността. И по този начин тревожността има и функции. Тук въпросът обаче как се случва така, че да не потенцира тази тревожност. Идеята е да няма човек, който прекалено често влиза в ролята на този постови. Ако днес майката е тревожна, утре бащата да стане малко тревожен. Тоест той да е лидера по тревожността. Други ден да е бабата, да се въртят, да си сменят местата, защото пък не може, хората така са устроени, че не могат без това нещо. Но когато е един конкретен, когато перманентно е той, тогава става трудно. Защото пък другите се групират около него. Той естествено, че ги дразни с това нещо. Естествено, че пречи. Това се случва в класовете, в които учите. Ако се замислите, имате лидер по тревожността, имате лидер по дейността, някой, който непрекъснато кара останалите да върват напред. Имате лидер по съпротивата. Има хора, които непрекъснато се втурват да правят нещо и другите ги отхвърлят. Така наречения Cape Gold, жертвения козел, който групата отхвърля. Да. И това са процеси, които се случват на ниво група и те си имат своята функция. Но не може един да бъде, сега има едни понятия такива драма queen. Да. Не може да бъде един. Трябва да си сменят местата. И това трябва да се има в предвид, когато се работи с група, когато се работи с клиент, когато се работи с семейство. Но това не би ли означавало, че точно тези хора, които са част от тази група, трябва да осъзнават, че е обща отговорността на физическата и на психическата стабилност в групата, на нормалното поддържане на отношенията. Това, за което говорим, по-голямата си част е неосъзнато като процес. Да. Няма как ние вътре в групата или семейството да го осъзнаем.
Това е нещо, което се случва и то е в областта на на неосъзнаваното. Така че не можем да искаме от този човек да бъде отговорен за състоянието си по този смисъл. Той не е отговорен за атмосферата в групата. Да. Атмосферата е нещо, което винаги се създава от големия в групата. Тоест, ако в семейството преобладава тревожността като състояние, е работа на майката и на бащата да направят така, че тя да намали интензитета си. Ако в един клас, вие учите в класове, тревожността преобладава, на кой би трябвало да бъде работа тя да намалее? Хайде да ви се сетите. На лидера на група. Кой е лидера в класа? В моя клас? По принцип. Класния ръководител. Точен отговор. Затова неговата корона е много тежка, защото той, освен администратор, който попълва дневниците ви, трябва да бъде ангажиран и с това, което се случва като атмосфера. И добрият класен, всъщност не е брилянтният преподавател по френски, а той трябва да има достатъчно от тези няколко умения. Едното да преподава, другото да администрира. И третото е наистина да създава атмосфера. Добрите училища, аз съм обследвал добрите училища, това са трите принципа по пътя на успеха, и този успех не е свързан само с броя на отличниците, а с атмосферата, която цари и на ниво клас, и на ниво общност. И когато има една атмосфера на сътрудничество в класовете, всъщност децата, юношите като вас, които учат вътре, се чувстват по-сигурни и тогава тревожността на ниво клас е много по-малка. Но отговорността за атмосферата е на големи. В екипите е на лидера. Той е един вид тогава като родител на класа. Хората, всеки един от класа гледа към него за пример за това как би трябвало да се държи в училище. Точно да така. Да следи неговите реакции. Да, и пак ще използвам военната метафора, макар че аз военщината не обичам, обаче на старшината в ротата се казва майката на ротата. Той подсигурява продоволствието. 120 човека зависят от него войници да бъдат облечени, да бъдат нахранени. И той носи спокойствие. И той създава тази атмосфера. Бащата на ротата е ротния командир. Той е офицер, който води ротата в бой. И от неговото емоционално състояние в този най-критичен момент, когато ти предстои да умреш, всъщност ако той е спокоен, ако той успява да запази самообладание, той го придава на останалите, защото те го гледат и той е лидер и по емоцията. Да. И това е показателно и наистина това са процеси, които са обследвани и те са обект на наука, не на някакъв шаманизъм. А атмосферата се задава от големия. И в семейството, когато атмосферата е преобладаващо тревожна, винаги има един голям, който е потенцирал. Обаче тя стига невидимо до детето и започва да му се предава и то прави симптом. И може майката или бащата да не са диагностицирани с тревожно разстройство, защото то за тях е начин на съществуване да живеят тази тревожност, но при децата стига под формата на различни видове поведенчески прояви. Работя с много деца и когато ми доведат пред мен дете, аз се интересувам от това какво се случва в семейството. Да. Това са някакви неща, които дали не знам дали ще бъде интересно за вашата публика, но го говоря от базата на моето преживяно като родител и говоря от моята гледна точка като експерт, който се сблъсква в практиката си в такива състояния. За мен е много интересно са учениците ви какви въпроси задават. Съучениците ни задават различни въпроси. Всъщност се вижда, че наболяла тема е. Има не просто интерес. Истински е време да, може би, да започнем да мислим как да се справим с стреса, с тревожността. Защото един голям проблем е споделянето. Да споделим тази своя тревожност. Това точно, което говорихме. Кучето и котката на Кучето и котката. Докато не си признаеш сам на себе си, докато може би не се сблъскаш с това и не осъзнаеш, че някои неща просто не са толкова страшни.
дали ще си в компанията на някой, дали самоинициативно ще кажеш не, аз ще се справя с това нещо. Просто е трудно да се стигне до този момент, в който човек да си го признае и да потърси помощ. Особено при тинейджери. Да, една от обективните предпоставки за признаването, което наричате вие, всъщност ние го казахме, то не винаги е осъзнат процес. Ако ти от малък си живял в такава атмосфера, няма как да осъзнаеш, че тя прави така, че на теб ти е трудно. Просто не го разбираш, не го осъзнаваш. Няма как да разбера. Това е твоето нормално. Да, няма как да разбера, че съм цветнокож, ако цял живот съм живял в Африка, в масайското племе, не съм виждал човек с бяла кожа. Да. И когато го видя, всъщност осъзнавам, че цвета на кожата ми е черен и че има други хора с друг тип кожа. Това е някакъв пример през метафората, който да. Да, разбирам ви. Но в действителност има такива примери. Ако можем да го кажем в ежедневието, да се обадиш на лекар. Напоследък много става често това, че отиваме на ресторант с семейството си, с приятелите си, ние не можем да си поръчаме храна. Трябва да се обадим на GP-то. Мамо, може да звънеш да ми запишеш час. Има едно напрежение около тези дори ежедневни теми. Дори не се отнася и само до нерешителност, дали да си изберем пица или спагети. То е на съвсем базово ниво. Да говорим с чужди хора в пространството. Да, ние много пъти споменахме до момента в разговора с вас. Базисният въпрос е как ти пречи? Доколко пречи на съществуването ти или доколко го опосредства? Да. Ако от сутринта се събуждам и непрекъснато този фонов шум около мен вибрира, святка, тряска, блъска и аз не мога да свърша нормалните си задължения и това нещо ме стопира и не ми да си поема въздух, значи имам нужда да потърся помощ. Да. Но понякога не осъзнавам, че това не е нормално, защото не съм виждал друго. Примерите, които съм имал в живота си, като значими големи възрастни, са били такива. Аз съм такъв от малък и нямам разбирането, че това е проблем. И се търсят точно тези проявления на свръхнорма, на абнорма. Вече обученият психиатър в случая, който работи с генерализираното тревожно разстройство, сваля анамнезата, водейки интервю. Да. С човека, който е... Той се опитва да разбере това нещо. Единият начин на лечение, т.е. той не е един, той винаги успешното лечение, защото има лечение за това нещо, в повечето случаи се практикува медикаментозно лечение, ако състоянието се е превърнало в разстройство. Да. Се предприема медикаментозно лечение, като психиатърът следи дозата на медикамента, който препоръчва, който предписва, и паралелно с медикаментозното лечение се започва курс психотерапевтичен, в който с клиента работи психотерапевт, който търси отговор на въпроса не само как да се справя на житейско ниво с тревожността, а защо точно аз съм носител на тази тревожност. Базисният въпрос е защо аз? Какви са причините? И ако това нещо се хване и на време, и ако се потърси помощ, резултатите са много добри и качеството на живота на човека се променя. Но наистина трябва да има психологична култура в обществото. Тя в България в момента се гради. Има сериал, който върви по една от националните телевизии „Тревожност“. Да, точно така, гледахме. Той няма да помогне на хората, които го гледат, но той гради култура. Дава ми идеята, че трябва да търсят помощ. Много са модерни self-help книгите, които не помагат. Това трябва да се знае. Те не помагат, но градят култура. Аз съм обнадежден и го казвам всяка една медия, в която ходя, че всъщност в момента сме на един етап на развитието ни като общество, в който това нещо става обозримо, видимо и е добре да бъде така. Да. Всъщност, до сега говорихме за семейната среда,
за това как общността ни се отразява на нас, как ние възприемаме ситуациите в ежедневието и как това ни създава тревожност или по-скоро ни успокоява и ни предразполага да водим по-балансиран начин на живота. Но тук има нещо друго. Дали човек сам по себе си, някои хора са по-чувствителни от други, дали има характеристики на характера, ако можем така да ги наречем, които са свързани не само с преживяванията на човека, ами и с него самия. Ако приемем, че всеки човек има някаква душа. И всъщност тук се отнася и до различията между жените и мъжете. Как показват своите емоции, дори исторически, как е възприето проблемите при жените, проблемите при мъжете, тъй като вие казахте, че при жените диагностицираните случаи на тревожност са много повече. Това означава ли, че жените са по-тревожни или че жените по-бързо споделят своята тревожност? Аз по-скоро говоря за случай от моята практика. Не Да. знам какъв е сега статистиката, не знам каква е. Ами има определени статистики. По-скоро тук съм извадила неща, които са свързани с общия процент на тревожност в света. Примерно от годините 2012 до 2021 т.е. след коронавируса, той се увеличава с около 2%. Това са милиони хора. И те връзки трябва да се обследват. Като от тях трябва да се извади онази основа, която дава насока вече на специалистите на терен. Не съм убеден, познавайки психичните процеси, че има пряка връзка между типовете темперамент. Когато говорим за личностова структура, имайте предвид, че там се гледа основно темперамент, защото характер е над него и като имат 8 милиарда души на света, има 8 милиарда характер. Да. Типовете темперамент обуславят нивото на тревожност, което т.е. обуславят това дали един човек ще развие exciting symptom. Да. По-скоро е обусловено от средата и от способността на човека, от неговите умения да минава през житейските препятствия, които живота му поставя. Те се градят, гледайки значимите големи. Не знам дали има... Сформирането на светогледа, на начина, по който ние възприемаме света и как намираме мястото си в него. Точно така. Как сме формирани като възгледи. Как сме формирани като ценности, какво е важно, какво е значимо за вас, за нас. Не знам дори дали има статистика, която да определя 90% от хората с тревожно разстройство са интроверти. Не знам дали може изобщо да се направи такова проучване. Не знам дори дали е важно това нещо. Това, което правим днес, е да говорим за това, което вие преживявате. Вие сте в 11-ти клас, в този етап на живота, в който сте на финалната права, отделяте се от семейството, или на стартовата права на живота, в който ще почнете да спринтирате без мама и тате до вас. И това е тревожен период за родителите ви, които имат да приемат една нова реалност. Тя е свързана с вашето бъдеще, което не е тяхна работа. Да. Което им е трудно да приемат. Това също предизвиква тревожност в тях. От тях. Те я предават на вас. Другият сервис с тревожност, който им биете, е, че когато се отделите от тях, всъщност, ако е пълно семейството, ако има майка и баща, те ще останат без вас като буфер. И трябва да се сблъскват със себе си като с партньори, което много ги притеснява неосъзнато. Това е етап от живота на двойката, който се нарича етапа на опустяващото гнездо. Едно е, че се притесняваме за детето, друго е, че се притесняваме стоя. Дето вече не го познавам толкова добре и който по-скоро само ми къса нервите и спа с него в едно легло, какво ще правя от тук нататък. Да, до сега един вид детето ги е свързвало. Грижите за детето, тревожността покрай детето, ангажиментите с детето и изведнъж тези ангажименти отпадат и те остават с чувствата си, с своите ангажименти,
със своя багаж, И с наближаващия емоционален. климакс. При жените ли? Да. О! Който пък е вече биологично предопределено състояние, което ще настъпи и което ние знаем, че ще дойде. По-скоро вие знаете, че ще дойде и което потенцира, като дойде климакс. Какво ще прави? При мъжете е кризата на средната възраст. Ставам на 45 години, изведнъж се чудя, аз какво постигнах в живота. Аз съм мъж, от мен очакват да имам на този етап кола, работа сериозна, да съм купил жилище. Аз какво имам? Нищо нямам. Живея на жена ми в апартамента, работата ми не е сигурна. И това нещо повишава тревожността, повишава, стига с пикови стойности и мъжете намират утеха в какво? В алкохол. Не дай си Боже, в други неща, в други жени и така нататък. Това също предполагам, че може да бъде първоизточника на много други проблеми, всъщност, които ги знаем днес. Изневяра ли ще бъде това, пристрастяване към определени Ние хобита. всъщност говорим някак си много зряло, но аз като футболен треньор, те така, пак ще кажа, пак повтарям за енти път, всъщност това не е много осъзнато. Хората, които са въвлечени, които са главните герои в този сценарий, не го разбират много-много. Да. И имат нужда от трети човек, който тук вече... Отдушник. И то не е отдушници имаме много. Отдушници са приятелите, колегите, комшиите. Пред тях се оплакваме, но имат нужда от специалист. Вече говорим за тревожността в двойката. Да. Който да погледне взаимоотношенията им и да ги подготви за това, което предстои, защото всичко в човешкия живот, без значение дали е двойка или индивид, то е динамично. То е промяна след промяна, след промяна, след промяна. И всъщност пак фокус върху тревожността в този контекст на промяната. Ние не обичаме промените. Да. Ако зависи от мен, аз винаги ще искам да си седа на това ниво. Малката ми дъщеря във втори клас, малкият ми син в 8, големите ми деца самостоятелни, имат си техния живот и така да ми е свободно и хубаво по цял ден. Те са на училище, обаче няма как да стане. Предстои ми промяна. Предстои ми малката ми дъщеря да влезе в пубертета, предстои ми сина ми да стане абитюрент, предстои ми да се отделят и двамата и ме предстои да посрещна промяната, в която аз и съпругата ми ще се станем лице в лице. И от моето и нейното умение да посрещаме промените зависи това в лице дали ще е в гард като двама боксери, които се прибиваме като метафора, или ще имаме възможността, заставяйки един срещу друг след толкова години, да се прегърнем и си кажем: ох, тези най-накрая се махнаха. И всъщност, изхождайки от промяната, това ли е момента, в който тревожността става, примерно достига някакъв пиков момент, предстои ни промяна или сме в процес на промяна на нашия живот, дали ще сме млади малки, дали ще сме тинейджери, дали ще сме после в университета, дали ще започваме да се опитваме да си създадем семейство, да търсим партньор, да имаме дете и така нататък. Когато всъщност тревожността излезе извън контрол, ако тревожността излезе извън контрол, това ли е момента, в който ние се обръщаме към психолог, към терапевт, който да ни посочи пътя, всъщност ние целенасочено да се стремим към подобряване на ситуацията си. Защото има стигма. Има стигма около това да отидеш на психолог. И това е най-често при по-възрастните хора, които са израсли с идеята, че има много по-големи проблеми на света и не трябва да е не трябва да е амбиция да подобриш здравето си, психическото си здраве, а по-скоро да се справиш първо с финансовите проблеми и с работата и тогава. Как можем да премахнем тази стигма, тази прекрасна българска дума? Те станаха много въпроси. Първо, ние сме в процес на премахване на стигмата. Да. Това се случва в момента. То не е започнало днес, като се случва от отдавна. Отдавна България се чете Фройд. Сега ние сме хванати за патриархалното. Психологи и психотерапия не могат да се намесят там, където общността е патриархална. Може ли си представите, че в една патриархална структура, като в Афганистан, терапевт би могъл да работи или психолог? Няма шанс. Няма никакъв шанс, защото те живеят в такъв тип взаимоотношения. Другото, което е за промяната, всъщност промяната ни следва. Ние сме продукт
на една величествена промяна, наречена еволюция. Еволюирали сме за няколко милиарда години, сме стигнали до Homo sapiens. Еволюират взаимоотношенията ни. Социалната антропология изучава еволюцията в отношенията. Ако се замислите, само преди 5000 години хората са живели в различен тип общности. Да. А едни 500 хиляди години преди това сме живели в пещери. Всъщност това, което в момента ни се случва, е естествено много бърз процес, който носи промяна след промяна, след промяна, след промяна. И ние не обичаме промените. Те са плашещи, но оцеляващият индивид от вида Homo sapiens е този индивид, който има възможността да понася промените. Да се приспособи към всичко. приспособява към Много. всичко. Един пример в широкия социум. Аз страдам с миньорите от ТЕЦ Бобов дол, на които им предстои да им затворят мината. Те ще останат без работа и аз им съчувствам, защото това е ужасно. Но в крайна сметка това ще се случи. Защото светът върви в тази посока и колкото повече отлагат този момент, толкова по-трудно ще ги преживеят. Работата на хората, които ни управляват, е да ги подготвят за тази промяна и да гарантират един плавен преход, което ще им донесе спокойствие. И докато си мисля това нещо, една друга мисъл, която ние наричаме тревожност, сега ще кажа за моята тревожност, върви в главата ми. Добре, де, аз съм психотерапевт, жена ми е адвокат. И живеем добре. Вчера сме си купили нова кола. Дохода, който генерираме, е изключително приличен. Имаме 4 деца, грижим се за тях и сме щастливи. Това ще бъде до момента, в който първият дрон или първата ракета падат в София. И с първия взрив в центъра на София или в покрайнините, с първата надута военна свирка, хората ще спрат да търсят услугите на фамилния терапевт, какъвто съм аз, и ще спрат да се развеждат и бракоразводния адвокат, каквато е жена ми, ние ще останем без работа. А енергетика, който работи в мината в Бобов дол, ще започне да работи, защото светът, държавата ни ще има нужда от енергия. И това е едно червиче на моя тревожност. И аз се чудя какво бих могъл да правя тогава. Може да звучи параноично, но не е много изключено. И една вечер, обзет от своята тревожност, задавайки се въпроса, добре, а като падне първата ракета, какво ще правим аз и жена ми? Дано да не падне. Дано да не падне, аз успоих с мисълта, че най-вероятно жена ми ще я да прави гилзи в някой завод. В крайна сметка, войната има нейните нужди, звучи цинично. Обаче имам да приемам евентуално тази промяна и с тревожните си мисли се подготвям за нея. Аз може би ще карам камион. Тук успокоителното за мен е, че имам идея, че имам да посрещам промяна, защото живея днес, тук и сега в един прекрасен живот, който сме изградили, ама имам ресурс да допусна, че утре може да стане нещо различно. И на практика си подготвям. Всъщност, в този смисъл няма нужда да бъдем прекомерно тревожни за това, че промени предстоят, а по-скоро да ги приемаме като нещо, което ще се случи. Неизбежно е да се и случи. да бъдем подготвени, да имаме някаква идея, че те ще се случат и че това няма да е края на нас, на нашето семейство, да кажем. Може и да е края на нашето семейство. Децата възприемат като край на света момента, в който родителите им се разделят. Да. И ролята на големия, като се стигне до там, защото слава Богу, вече разводите не са забранени и няма стигма върху тях, отговорността на големия човек, на двамата родители, е да подготвят детето да премине през тази болка, която е много трудна за понасене, без да я превръща в травма. Да. И аз нося тази отговорност като голям. Да, вече не съм партньор с майка му, но винаги ще останем родители и имам да го подготвям за това нещо. За съжаление, в повечето случаи, дамата големи започват да воюват, използвайки детето като оръжие. Да. Което е много тежко. Иначе за тревожността, тя е много интересна да се разглежда през легендите и приказките. И съм обследвал в българския фолклор има приказката за нероден Петко. Не знам вие дали я знаете. Да, да.
дето майка му и баба му видяли брадвата, която виси над вратата и започнали да плачат, че като влезе още нероден Петко. Не е забременява с него, но като видява майката брадвата, си представя как Петко, който те първо се ражда, ще мине под вратата, брадвата ще падне, ще го убие и двете лягат и почват да плачат, а мъжа се хваща за главата и тръгва да търси има ли приказката е по-глупава жена от неговата. Но всъщност... Тоест, ние се сковаваме пред възможностите за провал, за страдание и не търсим начини, по които да премахнем тези, как да кажа, да премахнем условията. Да, но си представи, че в тази приказка жената имаше умението да каже на мъжа си: ей, добре си правим план да се ражда Петко, ама вземеш да махнеш тази брадва от тук, защото нещо ме притеснява. Тя не го казва на мъжа си, тя го казва на майка му. И двете сядат и почват да плачат. Той това не може да разбере. Ако му беше казала: махни тази брадва от тук, ще препсува на ум, ще махне брадвата. Но тя не е като котката или като кучето, което ти казвам, страхувам се, което помага тревожността да се разсее, а се затваря и почва да плаче. И интересното е, че тази приказка има и в вариант в немския епос, има и в британския епос, и в френския епос. Това е навсякъде, това е общо. По същия начин. Общо. Ние сме хора. Да, северноамериканските индианци също имат подобна народна приказка и феномена тревожност е съществувал, той продължава да съществува и винаги ще го има. Но племената, общностите, народите говорят за начините, по които се справяме с тях. И то е умението да бъдем един до друг и да имаме способността да предразполагаме човека от среща да говори, да я споделя или ние да говорим за нея. Но с идеята да се справим с нея, а не просто да се оплачем. Оплаквайки се по някакъв начин си помагаме. Когато се оплаквам, не е толкова лошо. Аз говоря за нещо, което ми е тежко. Да. Даже е по-добрия вариант. Човек, който има способността да се оплаче, той вербализира и изкара част от тревожността. Да, но понякога хората не искат да решат проблема си, искат просто да изкажат болката си и да се приключи до там. Изказвайки я, по някакъв начин той търси решение. В случаите на лошо и по-лошо, това е по-малко лошият вариант. Да. Вече терапевтично се търси каква е ролята на тревожността за самата система. Това го казахме одеве. Тоест, да. Тревожният има своята функция. Постовият трябва да е тревожен. Ротът има нужда от него. Да. В семейството тревожното дете е израз за някаква обща тревожност и трябва да се обследва откъде идва тя. Но тя има своята функция. Ние не трябва да сме с идеята, че ще направим всички мега спокойни. Това беше днешния епизод. Можете да ни последвате в социалните мрежи, които ще видите някъде на вашия екран. И благодарим, че сте с нас. До нови срещи!